И за да извиняйте за минали епизод, че говорихме така малко. Седи моя първо за дома. О, фъга! Вижте колко близко беше до гол. Това ще се скефа много, ако някакъв такъв гол. Някой се го спирам от въздуха и гол. И сега възможност за Байганьо! И Байганьо белязва феноменален гол, дами и господа! Днес ще базикам с Инкс. Между другото, доста добре започнахме. Аз доста се чуих, че спечелихме такъв играч от Удинезе. Аз не говоря за Инкс, говоря за... То забравих му се името, иначе съм го виждал доста добре игра. В реален живот съм гледал мачове на Удинезе, въпреки че не съм им фен, даже малко ги мраза. Инкс също е доста добре за начало. Това е естествено. Предлагайте какви трансфери да направя. Разбира се, ако не са някакви такива с огромни пари. Като събера пари, примерно, не някакви Роналдо, някакви такива, дет ще ми струват доста и 5 години ще събирам пари. Някакви такива, дето смятате, че мога след 2-3 епизода да мога да ги купа. Напишете долу в коментарите какви играчи искате. И аз ще видя дали мога да ги таком и ще ви кажа дали ще ги купувам или не. А ако не се паднат в пак опенинг, още по-хубаво. Есуе! Инкс отново втори мачове! Какъв втори мачове? Втори гол. Какво прави Инкс направо? Много гадна греда, да. Много гадна греда, но в началото си мисля, че никой няма да докопа топката и за малко да го изпусна това положение. За малко да го би в... на кучето спух това. Ей, как ми избяга мазно! Как ми избяга мазно! И сега! Не се получи, това исках такъв преден път да му подам. Не, това не се получи, исках да направя прехвърлящи удар по този някакво способен. Добре се справяме в този матч. Сега. Възможно сега ще го направя прехвърлящия. Ари, това беше твърде силно. По принцип, първият матч винаги правят някакви носки, като не те прехвърлящи удари. В този матч се опитам да направя поне един. И може би ще направя някакви смени. Хубавото на FIFA е, че играчите не се мърдат баш като PES. Там PES много бързо се мърдат играчите. Направо като влезат и веднага започват. То не е, че в реалния живот не е точно тъй идея. Ей, това е прехвърлящ удар. Хеттрик на Инкс, направо той цепи днеска. Може би най-ценният играч ни е. Защото другия негрото нищо не прави. Не, защото не атакуваш, де. Той е там в центъра и това е хубаво, защото както виждате успявам в центъра. Не пускаме пробойни. Вижте какъв красив прехвърлящ направих. Някакъв идвам и гледайте. Някакъв идвам, сега тук най-хубаво ще види, гледай. Бим. Пиум! Това даже ще си го сейфам. Сейфам да колко е. Резум още 52-та минута, пъте ги надънихме. И как съм скраднал това. Пак. Мали, каква тънка засадичка. Каква тънка засадичка. Ако тази засада не бяха маркирали, сега ще резултат да е 4 на 100%. Инкс! Ко прави
Синкс е! Другите той сам срещу всички моя вкара гол, вижте. Защита е... Пътещо не се връща защита. Гледай, всички са по средата от техния отбор. Да се върнат защита. Въпреки, че трябва да се наваксат. Те вече нямат за кога. Водим ги 4-0. Кога ще си наваксат? Кога? Ще смена трудността. Не даде да се смена. Не, всъщност сама ще се сменя с мачовете. Така. Тъй, че няма се сменя. Тя с мачовете се сменя сама. Разбирате. И сега възможно за Луна. О, да! Айде де! Гето. Туди клау, шитари си, какво са с тези игри днеска? 2 странични, една горна, какво ста? Аз като искам да удрям гради, не удрям гради, пък като... Сега пак ще ударя града, сигурно. Добре, стресна се, че пак ще ударя града, да си моля. Какво става? На 100% пак ще изже града, ако не беше да се ударя. Да повече по-слаб удар. Енче доста добре играе на нашия състав, мога да го похваля. Вече нашето бъде сигурно, те нищо не могат да направят. Даже гледай. Ние не ги допускаме да се излиза в собственото поле. Мали, това по-близо гредата, майче. Не го облиза, обаче мина доста такова. Иначе последните минути доста гадни гради. Сега ми кажеш, че човека на... т.е. футболист на матча е някакъв друг, освен Инк. Аз ще кажа, че си ненормален. Don't ask game. Естествено, че е Инкс. 9,5. Просто вижте какъв гений е Инкс. Гледайте. От нашия състав всички са... Не, има един защитник, който 8,4. Браво на него. Инкс е с 9,5. Най-високия, пък лоуърите са най-лоу на тия е Скорпуски, обаче точно вратар няма как да вкара голове така с лекота. Той, знаете ли, що е с малък рейтинг? Защото нямаш какво да прави цял матч. Ние буквално... То може да спи коктейл там, да се седне някакво столче и да се кефи на живота. Законно е да пази вратата. Ние не го такова. Какво става, бе? И нашия, гледайте го как гледа на дървено. Добре. Рейтинг гъня 67 маче, мистерито следващия опонент е някакви си Уелингстън, които са доста добри. Но имат бронз. Чемистрито им е 100, на нас чемистрито ни е 50, обаче рейтинга ни е по-голям. На тях е 65, на нас е 67. Добре. А пък и нямаме голд, па те майче нямат голд. Да. Чакайте да сложим съба някакво. Ей, това съба ще сложим по-скоро. Ей така. Да. Така ще е. Вижте, двамата ни нападатели са англичани. То голкипър ми е другия, няма най-вероятно да го използвам, освен ако то нашия голкипър от Полша не са контузи. Да. Това ще е епизода. Надявам се да ви хареса. Другия епизод има матч срещу Вашингтон. Те са горе-долу добри, защото са такива. Състава им е равностоен, т.е. повече имат силвър, обаче все пак не им някакъв супер такивата. Сега в всяка седмица ще гледаме Team of the Week. Мечтите ни. Плек, какви такива, бе. Team of the Week. Виждате, просто нямам думи. Просто вие имате ли думи?
Това между другото първи Ultimate Team, който виждам да е без Роналдо. Мале, те ама бието е. Айде играем с тях, какво ще кажете? Ще го безопасва, как ще играем с тях, те ще не разбият. Добре, ще го дойда на това, обаче първо да приключим епизода. Надявам се епизода харесва, ако така коментирайте, харесате, чакайте нови клипчета. Не това за кой ще го донвам, аз някой път друг път го донвам. Надявам се, епизода ви е харесал. Ако е така, коментирайте, харесвайте, очаквайте нови клипчета, абонирайте се и чао!